Според последните социологически проучвания преди втория тур на парламентарните избори във Франция, воден от Жордан Бардела и Марин Люпен, трудно ще постигне абсолютно мнозинство. Прогнозите показват, че вместо това партията и нейните съюзници ще постигнат относително мнозинство между 210 до 240 места в долната камера на френския парламент. Според закона, абсолютното мнозинство е фиксирано на 289 места. Или национално обединение получава абсолютно мнозинство и аз мога незабавно да започна проекта за възстановяване, който насърчавам, като давам приоритет на покупателната способност, сигурността и имиграцията, или страната е блокирана. Очаква се лявата коалиция Нов народен фронт да спечели между 170 и 200 места. В същото време социолозите прогнозират, че центристката управляваща коалиция на Емануел Макрон вероятно ще се здобие с между 95 и 125 места. Да избегне абсолютното мнозинство на Националния събор означава, че нашите кандидати трябва да се оттеглят, за да попречат на десните да получат това абсолютно мнозинство. Ако последните прогнози се потвърдят в неделя вечер, за френските депутати ще бъде предизвикателство да съставят правителство с ясно изразено мнозинство.